Здравейте, приятели! Аз съм Дидо и в днешния епизод на Smart Review ще отворим, ще разгледаме и ще си поговорим за новият Apple Watch 9 серия. Важното е да знаете за него, че той идва с нов процесор C9 SIP, който е значително по-добър от предходния такъв. Има двойно по-голяма яркост на дисплея, която достига до 2000 нита, което за слънчево време е прекрасно. Също така има нови функции, като двойно докосване с палец и показалец, където можем да приемем обаждане или да видим нотификация или всякакъв друг тип настройки, които ние си направим на часовника. Сега ще преминем към един кратък анбоксинг, в който ще видим какво има в кутията на продукта и после ще си поговорим по-обстойно за всичките му функции, параметри и спецификации. Отварянето на кутията. Отгоре виждаме самият часовник, а отдолу каишката му. Ето го и самият него. Apple Watch 9 серия. 9 серия. Отзад, отпред. Тези бутончета тук са за освобождаване на каишката. Ще видите след малко като я поставим. Също така тук намираме и зарядното за устройството, което е на магнитна основа. Трябва ви на крайник, вкарвате си го и се зареждате устройството без проблем. Аз не видях никакви затруднения. Също тук има и кратко опътване за самото устройство. Ако искате да го прочетете, аз лично не ги чета тези неща. В другата кутийка намираме каишката на часовника, която е тази синя гумена, която аз лично много харесвам такъв тип каишки и употребявам. Не се пада много по кожените и металните, но тази е много готина. Виждаме и опътването за самото поставяне на каишката, което е елементарно лесно. Просто ето е тук така, хоп, влиза и е готово и от другата страна. Хоп, влиза и сме готови. И наобратно няма как да стане да се извади, трябва да се натиснат тези бутончета, където показах. Това е за анбоксинга. Имаме тук още малко информация за самото поставяне на каишката. Ако не сте се справили, има уебсайт, където може да се влезе и да се прогледне, но видяхте колко е елементарно. Както казах в началото на видеото, часовникът идва с нов процесор, който в сравнение с предходния има 60% повече транзистори в него и 30% увеличаване на графичният му процесор. Новият чип позволява използването на тази Double Tap функция, за която ви споменах, с палец, показалец или с стискане на умрук, или има определен друг тип, така как да го кажа, възможности да използвате ръката си за най-различни неща. Примерно аз използвах да стискам умрук, за да си сменям музиката, и докато тичах си стисках умрука и следващата песен, беше много готино. Също така като получавах нотификация, примерно имейл, и най-горната ми нотификация си тапва два пъти, директно ми отваряше, ето тук ще ми отвори последната нотификация, която имаш, което е доста полезно. Примерно ако другата ви ръка ви е заета с чашка с кафе и не може да си вземете телефона или да си пипнете часовника, но като цяло това е идеята, да се използват тези жестари, когато другата ви ръка е заета с нещо друго и да няма нужда постоянно с двете ръце да оперирате устройството. Подобреният процесор на серия 9 увеличава възможностите на Siri без да има нужда да се свързваме с интернет. Примерно нямам нужда да се ровичкам да търся таймер на часовника, просто ви казвах Siri Start 10 Minutes Timer и дори без да имам интернет тя си пусна таймера и беше доста приятно, понеже спестяваме време, пък ако случайно нямаме интернет, ако съм някъде на почивка, както бях аз лично в Барселона. Друго нещо, което ми хареса в този часовник е, че не само корпусът му, а и възможните каишки са въглеродно неутрални, което означава, че при изработката му не замърсяваме околната среда. Също така самият часовник използва 30% рециклирани материали и 100% рециклирани метали, като алуминиум, мед, злато и други ценни такива в устройството. Новият екран е 45 мм и е с два пъти по-светъл от 8 серия. Както споменах, началото достига до 2000 нита и лично нямах никакви проблеми да го използвам на слънчево време навън. Часовникът разполага за 64 гигабайта вградено пространство, където може да сложите всякаква тип музика, аудиокниги, подкасти и да си го ползвате като добрия стар iPod плеер, без да има нужда да свързвате към телефон или към интернет. 64 гигабайта е супер ново, можете просто да си го свържете с слушалките и да си отидете навънка и да забравите от всякакъв тип интернет и такива неща. Всичко да ви е на ръката. Абе, едно време имах между другото точно iPod на Apple и супер ново ми беше кеф да си слушам музика и да се обикалям с него. Та буквално това е едно iPod-че на ръката, когато нямате интернет. Устройството се предлага с голямо разнообразие както на каишки, така и на цветове на корпуса. Моя е алуминиум и с синята гумена каишка, която лично на мен супер много ми харесва.
Батерията издържаше около 18 часа и вечер докато спях се го зареждах, понеже по това време не обичам да имам много неща на ръцете и беше прекрасен цикъл. Цял ден го ползвам, вечер го зареждам. Също така исках да кажа, че часовникът разполага с LTE свързаност и мултисим от Tetel, което означава, че може да използваме часовника за разговори и интернет без той да е свързан с телефона ви. Което означава, че няма нужда телефона да го вземате с вас, ако сте, както някои пъти вече казах, навънка и ходите и тичате, телефона си го оставите да имате жив джоба, имате слушалки, някой ви звъни, директно може да приемете разговора от часовника на вашите слушалки и това е една чудесна функция за хора, които примерно нали, не постоянно може с телефона си или не иска да са постоянно с телефона си, но иска да имат достъп до това да се чуят с някой, ако е спешно. Става като едно отделно устройство от вашия телефон с възможност да си го ползвате като телефон. Една друга интересна функция, която научих за часовника е, че когато е сдвоен с вашия телефон, имате възможността да го използвате като скрита камера, така да го кажа. Можете да си сложите телефона някъде, да му обърнете камерата и да пуснете да гледате какво се случва през камерата на, през камерата на телефона ви. Или пък просто, когато се снимате и искате с задната камера нещо или да таковате да гледате какво снимате по този начин. Беше доста забавна, но интересна функция. Според мен Apple Watch 9 серия надгражда доста предходните поколения на часовника, особено ако имате по-старо такова и се струва апгрейда. Като цяло това беше всичко за това Smart Review, това беше още един път Apple Watch 9 серия. Ако ви е харесало видеото, слушайте лайк бутона, абонирайте се за канала или отидете да изгледате предходните Smart Review-та. Аз бях Дидо, това беше Smart Review, чао и до нови срещи!